13-тия събор на приятелите на Русия ще се проведе на 11 септември на язовир Копринка, обявиха от движение русофили. Язовир Копринка и град Казанлък ще бъдат домакини на Националния събор на русофили. Знаете, през годините това е един събор, който помогна на работещите в Коми да получат своите пенсионни права и да им бъде признато за трудов стаж това време. На 10 септември в Стара Загора ще се проведат избори за депутати в Държавната дума на Руската федерация. Секцията ще се намира в Търговско-промишлената палата. Първо, на 10 септември ще се проведат избори тук в Стара Загора за депутати в Държавната дума на Руската федерация. Изборите са на 18 септември, но на 10 септември тук ще има секция в Търговско-промишлената палата. От 10 до 1 часа ще имат възможността всичките жители на Старозагорска област, които имат руски паспорти, включително и такива с двойно гражданство, които имат руски паспорти, да упражнят правото си на глас. Също на 10 септември в читалище Искра в Казанлък пък ще се състои заключителният етап на фестивал за руски песни, стихове и танци. Също на 10 септември в град Казанлък в читалище Искра ще се проведе заключителният етап на фестивала «Пусть всегда будет солнце», където нашите деца, ученици и неученици от детската градинка до гимназиална възраст ще се явят на този заключителен етап. Искам да се похваля, че нашите старозагорски деца при участието си в Сливен, в зоналния кръг, където са участвали Ямбул, Сливен, Нова Загора, Бургас, Стара Загора, нещо може би изпускам някой град, четири човека са спечелили първо място. За всички, които искат да пътуват за събора на язовир Копринка, е осигурен транспорт, който ще тръгва от баня Пиперка. Записването става в централата на БСП. Отиване и връщане струва 3 лева.